Мястото бе осветено днес и там се положи основен камък за изграждане на православна църква, чието име ще бъде Свети Георги Победоносец, закрилник и покровител на селото от днес. Това бяха по-важните събития от изминалия ден. Лека нощ! Новините на Ефир 2 се излъчват с подкрепата на ТС Банк. Come